Когато говорих тук последния път, аз се опитах да разкажа някои подробности от петото евангелие, имащи отношение към живота на Исус от Назарет между неговата 12-та година и момента на кръщението в река Йордан. И когато описах забележителната опитност, която Исус от Назарет получи, намирайки се в един от езическите храмове, аз посочих как днес проучването на хрониката Акаша също може да ни направи свидетели на това, как в езическия храм той беше обграден от демони. Тук бих искал само накратко да припомня как тогава той се свлече на земята като мъртъв и как беше един вид отнесен в съвсем друг свят, където можа да се изправи пред божествено-духовните тайни на прадревните езически мистерии. Ето как той можа да получи в себе си една нова идея за някогашните езически мистерии, както и за техния по-късен опадък. Аз вече споменах как през онези дни, следователно в другото състояние на съзнанието, до езическия алтар, за което говорихме последния път, той чу от духовния свят известяването на думите, даващи израз на това, което в свещените учения на езическите народи следва да считаме като вплитане на човека в материалния свят, в сетивно-физическия свят. Следователно, от духовните светове той чу онзи глас, който по-рано се откриваше на древните езически народи. И това, което чу тогава, може да бъде сравнено с един вид космическата молитва Отче наш. Тя показва как човек трябва да гради своята душевна съдба с оглед на това, че от раждането до смъртта си той е вплетен в земната материя. Тази космическа молитва Отче наш, която по-късно беше обърната в земната молитва Отче наш, аз имах възможност за в пръв път да произнеса при поставянето на основния камък на нашата сграда в Дорнах. Сега аз отново ще я прочита, защото нейните думи фактически съдържат цялото първично учение на езическото човечество. Доколкото е възможно, ще се опитам да ги възпроизведа на наш език. А у мен властват злините, свидетелстват за разпадането на аза, сториният от други грях на себелюбие, изживян в насъщния хляб, в който не властва волята на небето, тъй като човекът се раздели с вашето царство и забрави вашите имена, вие, отци на небето. Ето приблизително как изглеждаше това, което Исус от Назарет чу като висша тайна на земния човек, в смисъла на свещеното древно учение, докато странстваше из езическите области. Тези думи наистина крият в себе си дълбоки тайни от еволюцията на човечеството. Техните звуци проникнаха в душата на Исус, когато той навърши 24 години. И тогава той беше наясно с това, което през дълбоката древност се изливаше от духовния свят. То застана пред него като нещо велико и могъщо. Така че, особено след като стана свидетел на опадъка в физическите храмове, той си каза: на този свят няма вече такива хора, които да разбират всичко това. И така, ние виждаме как през трите последователни периода на своята младост той опозна най-дълбоката страна на еврейството, най-дълбоката страна на езичеството и най-дълбоката страна на есейството. Видяхме още как тези познания се превърнаха за него в непрекъснат източник на огромно страдание, защото и в трите случая той трябваше да си каже: тези неща биха могли да съществуват, ако сегашното човечество имаше условия да ги възприеме, обаче днес такива условия вече не могат да бъдат създадени. Животът на Исус го доведе точно до тези изводи. Петото евангелие потвърждава, че още преди да беше приел в себе си Христос, Исус разбра: да, човечеството е претърпяло една еволюция, обаче в нейния ход хората са
постигнали такива способности, които са изместили другите способности от прадревните времена, така че сега хората не са вече в състояние да различат посланията от духовния свят, както това можеха на времето евреите и езичниците. Но Исус трябваше да признае и нещо друго. Начинът, по който есеите се стремят към съединяване с духовния свят, е приложим само за една малка човешка общност, но не и за цялото човечество. Този начин на съединяване с духовния свят му изглеждаше вече напълно непотребен. «Ти, бедно, бедно човечество», казваше той в душата си, «ако сега за тебе биха прозвучали гласовете на древните езически пророци, ти просто не би могло да ги разбереш. И като цяло ти, бедно човечество, не можеш да се стремиш към това, към което се стремят есеите. Това може само една малка група хора и то за сметка на останалите». Всичко това, което ви разказвам накратко и сухо, за него беше непосредствена и преизпълнена с болка душевна действителност. Душата му се изпълни с безкрайно състрадание към цялото човечество. И той трябваше да понесе това страдание и да озрее вътрешно за великия миг, когато щеше да приеме в себе си Христовото същество. Рудолф Щайнер. Събрани съчинения. 148. От изследването на Акаша. Петото. Евангелие. Издателство Даскалов.